Да. Благодаря ви. Кумовете госпожа Деница Иванова и господин Петър Орлинов Печуков, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Благодаря ви. Драги младоженци, уважаеми кумове, въз основа на устното ви съгласие и на представените документи е съставен актът ви за сключен граждански брак. За да бъде законно обявен, необходимо е младоженците и кумовете да го подпишат. Моля, Александра и Кирил, заповядайте. Благодаря ви. Това се прецака. Това се прецака. Моля, кумовете Деница Саша, заповядайте. Късно. Отида. Благодаря, синец. Съгласно закона и обичая и с правомощията, дадени ми от кмета на община Петрич, обявявам гражданският брак между госпожица Александра Стефчова Петрова, за бъдеще госпожа Кантарджиева и господин Кирил Валериев Кантарджиев за сключен. Скъпи младоженци, в живота на всеки човек има свидни и незабравими мигове, които носят умаята и неповторимия чар на нещо свято и съкровено. Един от тези мигове за вас е днешния ден, 25 август 2013 година. Ден, в който взаимната ви любов сля пътеките, по които досега вървяхте едно семейство. Скъпи Александра и Кирил, пожелавам ви щастливи и здрави бъдете до дълбоки старини, да бъдат дните ви пълни с богат урожай, да домът ви с детски лъч и смях, да се радвате на семейно добруване и дълголетие, увенчано с сребърен и златен юбилей. Бъдете честити и благословени от Бога и от всички нас. Честити! Честито Българ, бъдете живи и здрави, желаем много щастие, радост, дълъг семейен живот, много любов и разбирателство. Нека Бог да ви пази и да бди над вас. Нека се сбъдат всички ваши мечти и желания. Честито, бъдете благословени. Заповядайте и първият семейен документ. Честито Бог да ви дари със здрави и хубави деца и много радост и любов и късмет. Честито, уважаеми кума, честито кумите, да сте живи и здрави. Как сте, кума? Добре сме. Как ви казал народа? Тази година Бога? До година и Люк. Тази година и Бога. Чудесно. Ами. Да се честити, да се радвате на внуци и правници. Честити. Пръстенът е символ на вашата съпружеска вярност и любов. Както линията на пръстена няма край, така не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Пръстен се дава за обич, пръстен се дава за вярност, пръстен се дава за вечна любов. Вземете малкия пръстен, ставете на дясната ръка, пръстена на българата който, дясната ръка да вземете. Ясно? Да, същия начин. Ясно.
Венчайте се, за да изграят детски личица и озарят семейната ви кроля. Венчайте се за щастие, за мир и плод. Венчайте се в брак, благословен и горд. Пожелавам на всяка годишнина от вашата сватба да вдигате на здравето с тези чаши за много семейно щастие и дълголетие. За любовта и щастието вечни и желани на здраве! Колкото може. Може да целуните губите горчиво за младоженците. Приятелите да разделите първият си младца. Сега по стар народен обичай, вие сами да се разчупите тази прекрасна медена пита с най-добрите желания от нас и от вашата майка, че ви захрани, и за да не се сърдите на никого, бъдете се здрави и късност и чупете питата с ръцете нагоре и нагоре ще чупите, за да видим кой ще чупи по-голямото парче и има победа, кой ще е Саши, всичко спреми. Саши, какво ти взима? Заповядайте да захраните моята семейство. Нали, Габи? Едно парченце вземете от това парче и само едно парченце и дайте го в устата. Захранване да направите. Или по-малко. Съвсем ще изключите устата. Трябва повече да има. Повече да има. Добре, дайте сега и на младоженица. Другото също. Добре, благодаря ви. Нещо да чуем да им пожелаете? Пожелавам да се разбирате, да се обичате все така и да ни дарите самоблуча. Ами, чудесно, да дайте да ви пожелаете. Деница само предвъжда, днеска нищо не е яла. Запомниш, това съм те хранили, че ли? Петък не искаш ли? Мило семейство, днес 25 август 2013 година, вие сте законни съпруг и съпруга с всички права и задължения, произтичащи от Семейния кодекс на Република България. Бъдете живи и здрави, бъдете щастливи, обичайте се и се почитайте. Нека Бог да ви пази и да ви опази. Благодаря ви много, с това приключи тържествената церемония по сключването на гражданския. От мен весело настроение ви желая на всички гости. Може да се върнем в пътека, от другата страна на пътеката, ако обичате.